И започваме да говорим за Европа. Предизвикателствата днес, какво постигнахме в изминалите години. Приятно ми е да ви представя тук в студиото дипломата Любомир Кичуков. Добро утро, господин Кичуков. Добро утро. И директор на Института за икономика и международни отношения. Господин Кичуков, какво става с Европа днес? Какво става с европейската идея, която така следвахме и ние през тези 10 години, откакто вече сме член на общността, и предизвикателствата, разбира се, пред които всичко това е изправено? Действително, темата Европа, като че ли в момента е най-важна, не само за Европа и не само за нас, и още повече, когато това се, говорим за, по тази тема на Деня на Европа. За съжаление, сравнението, което може да се направи с сегашния период и с периода, когато през 1950 година на тази дата Робер Шуман, на практика тогашният френски външен министър, произнася речта си за обединение на Европа, се различава доста. Тогава патоса е обединение, патоса е мир. Днеска като че ли основната тенденция е по-скоро към разделение, към разединение, към връщане назад, което носи със себе си, разбира се, и много рискове. И тук се появява един доста сериозен въпрос, когато говорим, че Европа, Европейския съюз е създаден като съюз преди всичко за мир между държавите и просперитет на гражданите. Въпрос е дали европейските общества трябва задължително да преминат през следвоенен катарзис, за да разберем ценността на мира. Защото аз се боя, че в момента при тези разделени общества, при тези сериозни, дълбоки вътрешни разломи в държавите и конфликти вече и на европейска територия, военни конфликти, като че ли войната се върна в нашето съзнание като проблем, не само като факт, а като начин на мислене, като легитимен способ за решаване на проблеми, което е много сериозна стъпка назад. И притеснително, защото казвате, че смисълът, който е на създаването на тази идея, е поизчерпан и ни трябва нов стимул сега. Определено, защото в момента конструкцията Европейски съюз достигна един много висок етап на развитие. От друга страна, идеите, които в момента се лансират, знаем всички за това, което предложи Юнкер в Бялата си книга, тези 5 сценария, те наистина са една много добра основа за това да се води дебат за бъдещето, защото дебатът очевидно е необходим. Като за мен основният плюс на това, което Юнкер направи, беше, че той се опита да изнесе този дебат извън политико-експертните кръгове. По някакъв начин да включи в него и гражданите, а това е един от основните проблеми на Европа в момента. Откъсването като че ли на евроелитите от еврогражданите и от там девалвация на евроидеите, ако мога така да кажа. И затова този дебат е крайно необходим. Друг е въпросът, че отваряйки този дебат, аз мисля, че основната тенденция, която се оформя към момента за Европа на различните скорости и начина, по който най-вече, по който тя беше, според мен, е малко прибързано определена като водеща, беше стъпка към затварянето на дебата. Преждевременна стъпка към затварянето на дебата. А очевидно решението няма да бъде нито един от тези сценарии в чист вид, то ще има елементи от всеки един от тях, може би. И в тази логика какво показват, така да го кажем, стрес-тестовете на крайните позиции, дори и в политически план? Както на европейски, така и на национален план, ние виждаме, че наистина стрес-тестове, и това може би е точно определение, се преминават непрекъснато. Последния, разбира се, бяха изборите във Франция. Това, което изборите във Франция показаха, беше по-скоро, че Европейския съюз остава, както остават и проблемите му. Тоест, иначе казано, безспорно, крайните националисти в лицето на Марин Лю Пен не успяха да спечелят, но ако останем само на ниво констатацията, че проевропейският центрист е победил крайно дясната националистка, това няма да ни придвижи много напред в решаването на проблемите, а те са доста по-дълбоки. Става дума за преди всичко за това, че
в европейските общества, най-вече европейските граждани загубиха чувството за сигурност и перспектива. Национална, социална, персонална, ако искате. И това е проблем, който в Европа те първа трябва да се решава. Кой провокира този проблем? Откъде дойде? Този проблем дойде до голяма степен от естественото развитие на Съюза, който премина през редица фази, от една страна. От друга страна, както винаги се случва с подобни структури, те не задължително и не толкова лесно се приспособяват към промените в новите времена света. И това не е куха фраза, ние свикнахме с нея, но света наистина е доста по-различен и той се променя най-вече от процесите на глобализация. Процесите на глобализация, те до голяма степен разчупиха националната държава, нейните защитни функции. Вече хората се чувстват доста по-уязвими, както от миграционните процеси, т.е. от наплива на други култури, така и от това, което те не успяват да намерят тази сигурност в рамките на собствените общества, затова виждаме, че тя почва да се търси на едно по-ниско равнище, по-държавно. Търси се на ниво общност на етнос, на религия, затварят се вътрешно обществата. От друга страна виждаме ксенофобията и крайната десница. Тоест, това е едната страна на въпроса. Виждаме, че рязко нарастват неравенствата, както вътре в държавите, така между държавите, така и в глобален план. И когато говорим за миграция, напълно очевидно е, че вече бедността на Африка не е проблем само на Африка. Тя е проблем на Европа. И сега, като говорим за стрес-тестовете на крайните позиции в политическия аспект, може ли да бъде търсен или всъщност може ли да бъде намерен някъде балансът, който ще уравновеси нещата? И аз пак ще се върна към този чисто политически аспект от последните дни, изборите във Франция. Сега създава се впечатлението, че двата големи двигателя в Европейския съюз, Германия и Франция, като че ли пак укрепват позиции в чисто политически план с победата на Макрон и с позициите, които постепенно затвърждава Меркел. Обаче и индикациите, които се дават, неизбежно предстоят реформи в Европейския съюз, начина по който функционира, да използваме думата системата, ако е, доколкото това е удачно. Всъщност това пряко ще ни касае и нас, като преминеме през индикацията, които даде и Юнкер само преди няколко седмици с тази бяла книга. Макрон съвсем директно говори за съвсем конкретни промени, които пак ни връщат на темата за скоростите. Така че по тази линия къде е балансът? От една страна това е средство да се съхрани конструкцията, защото действително след напускането на Великобритания, след референдума, който гласува за излизане на Великобритания, се засилиха много рязко тези евроскептични тенденции. И независимо, че и в Австрия, и в Холандия, и в Франция те не успяха да победят, ние виждаме, че те са доста силни като влияние. Първо, второ, те доведоха до криза на традиционното ляво център и дясно център. Както в Франция, така и преди това и в Австрия, на практика тези две тенденции отсъстваха в балотажите. Те бяха в криза. Това, което очевидно за момента се очертава като може би една по-обобщена тенденция е, че крайно дясното все още не намира своя достъп до управлението. От друга страна, то остава съществен фактор в съответните страни и че се търси някаква нова алтернатива. Във Франция Макрон, това, което на ниво Европейски съюз обещава, е рязко засилване на тенденцията за обединение около еврозоната, т.е. за Европа на две или повече скорости, което, между другото, от една страна е достатъчно обективен процес. Очевидно, че ядрото и занапред ще продължи да бъде еврозоната. Очевидно, че еврозоната ще продължи да обраства със свои структури. Нещо, което Макрон съвсем директно обявява. Че е необходимо тя да има свой съвет на еврозоната, включително свой парламент, свой бюджет, което на практика ще направи Европа
от ядро и периферия. Нещо, от което, разбира се, България и другите източноевропейски страни, които не са членки на еврозоната, не са заинтересувани. И тук отново стигаме до базиса. Заедно или заедно, но не съвсем. А това пречка или по-скоро предизвикателство ще за страни като нашата, последните членки, които се присъединиха, или пък една опция за повече стремеж? И едното, и другото. Безспорно това ще бъде стремеж за страни като България и някои други, които заявиха открито и ясно намерението си да се присъединят на даден етап към еврозоната, т.е. да бъдат част от това ядро, да не бъдат периферия. От друга страна, имаме сериозни основания да сме леко притеснени, защото, както показа и кандидатстването ни в Шенген, като че ли не е достатъчно да искаш и да изпълниш критериите. Понякога е необходимо и да те искат. Тоест, тук се въвеждат някои допълнителни елементи, които безспорно предизвикат притеснение в източноевропейските страни. И от тази гледна точка, напускането на Великобритания в известна степен през призмата на интересите, защита на интересите на страните не членки на еврозоната е по-скоро минус за тях, защото се загуби този баланс, който преди това Великобритания по силата на своите място в Европейския съюз поддържаше. Само че вие като дипломат сигурно имате и така идея за някои похвати, с които можем да накараме да ни харесат всъщност. Значи аз мисля, че тук даже не е въпроса да накараме да ни харесат, а да заявим, че имаме позиция. Първо да си свършим работата вкъщи. Защото аз смятам, че CVM, така наречения механизъм за сътрудничество и контрол, на който България е подложена вече продължение на 10 години, изживя ролята си. И той вече е дори в известна степен е контрпродуктивен, защото той някакси започна да прехвърля отговорността на българските правителства към Брюксел. Ние говорим, оттам ни казаха това, ние направихме това, не защото това е необходимостта вътрешната на обществото. От друга страна, ние наистина имаме още много път да извървим от гледна точка на реформите, особено в съдебната система. Но това е в тази сфера. От друга, във външно-политическата сфера, ние като че ли някак си пропускаме да заявим свои позиции. Това, което се очакваше от нас преди влизането, и това ни го казваха абсолютно всички партньори на абсолютно всички нива, очаква се България да даде добавена стойност в формирането на общите европейски позиции, поне в три посоки. Балканите, Черноморския регион, постсъветското пространство. По силата на опита, по силата на връзките, контактите, всичко това, което имаше. Аз се боя, че в последните 7-8 години българската външна политика, като че ли предпочете по-лесния път, да разтвори нашата позиция в общоевропейската, отколкото да аргументира български интереси, които да се превърнат в общоевропейски подходи. И сега е момента да ви попитам за Европейския съюз и съседите, и в частност нашата страна и съседите. Много се говори напоследък за Македония, дори се намеква, че сме ги поизпуснали, в смисъл такъв, че като цяло Европа позакъснява с реакцията си, може би страната ни с по-конкретна и ясна позиция спрямо присъединяването, евентуално ли стъпките за присъединяването на така наречени Западни Балкани към семейството или поне една част от тях. Също така и за Турция. Много важни процеси стават там. Сега вече след референдума се говори дори за нов за смъртното наказание. Някои от страните членки на Европейския съюз дори реагираха, че няма да допуснат гласуване на своите територии. И отново стигаме до нашата позиция, каква трябва да е. Това, което се случва с Западните Балкани специално, е, че присъединяването като че ли се превърна в инерционен процес. То до някъде се сведе до отваряне и затваряне на глави там, където сме стигнали до този етап, защото повечето страни не са стигнали до него още, загуби се перспективата. Това, което Юнкер каза, че до 20-та година няма да има ново разширяване, беше ясно като факт. Но то беше лош сигнал за тези страни, защото загуби вътрешния стимул за реформи. А аз се боя, че алтернативата на еврочленството за страните от Западните Балкани е единствено изострянето на национализмите. И тук вече изниква въпроса дори за съхраняване на държавността на някои страни. Неотдавна словашкият външен министър Лайчек спомена, че три страни са
в такава толкова кризисно състояние, без да ги назове, че в някои от тях са изправени пред опасността от разпад. А Турция? Това е едната страна на въпроса и аз мисля, че България е заинтересована от това страните от Западните Балкани да имат своя ясна перспектива и свой ясен дневен ред за членство в Европейския съюз. Трябва да отчитаме, че това не е акт, това е процес. От тази гледна точка ние нямаме интерес да спираме, а по-скоро трябва да промотираме този процес. Що се отнася до Турция, там процеса върви доста по-сложно, т.е. и в Западните Балкани също е достатъчно сложен, но парадоксът е, че след започването на реалните преговори между Европейския съюз и Турция за присъединяване, вместо да започне сближаване, започна раздалечаване на двете страни. Както в Европа, където скептицизма все повече и повече наделява, така и в Турция, където подкрепата в турското общество също намалява за членство в Европейския съюз. На този фон процесите, които се развиват в Турция към едно все по-авторитарно управление, безспорно не помагат. И се боя, че на дадения етап като че ли се изчаква и има кой първи, дали Брюксел или Анкара, ще назове това, което повече или по-малко всички очакват, че преговорите за членство на Турция в Европейския съюз на този етап по-скоро нямат перспектива. Тоест, не са уместни. Аз очаквам, че на даден етап, особено след евентуално въвеждане на смъртното наказание, ще има в най-добрия случай замразяване на тези преговори. Благодаря ви. Благодаря. Дипломатът Любомир Кючуков, гост на Европа сутрин. По темата продължаваме и след минути.